Вземи безплатен магнит, манабърс монтаж, с който да работиш 5 пъти по-бързо. Започваме кампания, в която ще раздадем магнити на обща стойност 2400 лева на 30 фирми. Могат да участват само фирми, които да се свържат с нас и ние ще им подарим един магнит манабърс монтаж с безплатна доставка. Така че ако вие още се чудите дали този магнит ще ви е полезен и дали ще ви върши работа, и ако имате фирма, свържете се с колегите в магазина на 0897-614-847, за да може да ви запишат в нашата кампания и да получите безплатен магнит с безплатна доставка, който да използвате и да видите колко е полезен, и след това да ни върнете обратна връзка с това какво ви е харесало и какво не ви е харесало в него. Искаме вашето искрено мнение, така че няма какво да губите, и за това ще направим 30 мана амбасадори, които ще получат безплатен магнит манабърс монтаж. Правим тази кампания само за фирми, защото всеки знае в България колко държавата подкрепя фирмите. То не е, че не е на работа, но много хора мрънкат за това. Затова ние ще подкрепиме хората, които имат фирми и искат да се развиват легално в България. Хората, които работят нелегално, така или иначе те са изключително много предсакани и не знаят как да използват законите в България. Така че легално да направят печеливш бизнес, както сме обяснили в нашето обучение по продажби. Така че ако искате да вземете безплатно магнитче манабърс монтаж и имате фирма, свържете се с колегите, за да можем да ви изпратим едно, и като амбасадори ще очакваме просто след това да ни кажете какво мислите за магнита. Така че няма какво да губите, работете умно, а не трудно, вземете вашия магнит още сега, количествата са ограничени и само най-бързите ще могат да се възползват от тази кампания.